Ако познаете всички брейн родове, вие сте най-добрите. Нека да почнем с първия брейн род. А според вас е... Тралалеро, тралала. Нека да видим какъв е втория брейн род и дали ще го познаете. А той е... Лирили, ларила. И нека да преминем и към третия брейн род, който според вас е... Трипи, тропи, приятели. И сега, четвъртия брейн род също е доста лесен. А според вас е... Шимпанзини, бананини. И вече почва да става малко по-трудно. Нека да видим и петия брейн род какъв е. Познайте. А той е фрули фрула. Шестия брейн род е... Тик-так, тик-так. Бонека амбалабо. И ако познаете последния брейн род, вие сте най-добрите и ще трябва да се абонирате за Дарин Готиния. А той е... Тън. Лавака Сатурно Сатурнита. Вие успяхте. Абонирайте се за част 2.